Значи, здравейте. Първо, тук се възцепваме, ако правилно да кажа, по въпроса, разкажи нещо за себе си. Значи, като цяло, аз съм много жизнерадостен човек. Радвам се за много малки неща, на малките жестове и смея да се често, и много често се легавя. И да, и почти нямам мярка. Не, всъщност имам. Нямаш. Да, нямам. Нямаш. И какво друго да ви кажа за себе си? Значи, скромна. Не, лъжа. Въобще не е скромна. Това е ирония. Значи, какво друго да кажа? Обичам много животните. Обичам кучетата. Значи, обичам кучетата. Мразя котки. Това е просто най-гадното число на живота. Даже и повече харесвам кучета. Даже много харесвам ви. Защото тя смята. Да, не, аз съм коп. Няма нещо. Важното беше да се отношение. Значи харесвам кучетата, харесвам делфините, съм на конете, те са най-важните да се кажат. Не харесвам да се гримирам. Даже очна не е заради нея. Иначе, какво държа на приятелите си, на този нарцис, който вчера много ме разочарова и не издигна всичките, че да 50 пъти се обади. И държа много на семейството си, вярваща съм, което важно да се отбележи, не съм суеверна и много мразя химия. Това е най-добрия предмет. Обрема сърцето. Математиката може от време на време. Може. В случай харесвам гордо физиката и гордо я хващам да се остава. Просто му радва, че не е най-добре. Какво друго да кажа за себе си? Има още много. Какво май си? Да, чакай. Не има ли какво да споменеме? Сещаш ли за нещо? Важно не. Което да знаете, това е като цяло. И ако имате някакви други запитания, просто пишете. Чао! Чао!